Здравейте, скъпи приятели! Отново е събота и е време за неудобните. Стани прилично, бе. Този път, както забелязвате, от моята лява страна не е господин Стаменов, а господин Байрактарски. Здрасти. Здравейте. Как сте, господин Байрактарски? Надоволен се, ще ме дават по телевизора, затова така с малко да ме видят. Но не обръщи гръб, ако обичаш, моля те. Никога. На какво прилича, не знам. Сега първо да обясним нашите зрители къде е господин Стаменов и защо го няма. Той така помоли в края още на миналата седмица да му извиним отсъствието през тази, защото му се налага да отсъства от работа и от нашето предаване. Така ние решихме първо, че той има някакви сериозни ангажименти. Не, ние със сигурност знаехме, че той има сериозни ангажименти, знаеки, че подготвя новата книга за издаване. И решихме, че това е заед. Да. И той ще се скъса от работа и затова ни казахме, Веско, почини си, нали, там работи си твоите неща, пък ние с Методи ще изнесем така предаването всяките си ръце. Обаче, какво се оказа обаче? Обаче този хубав човек се оказа, че е отишъл къде? В Несебър, на Моренце. В стария град. И то в стария, да. Представяш ли си? Ужас. И след като видяхме няколко снимки така неволно качени, вероятно, от него във Фейсбук. Не еротични. Да, не са еротични, за съжаление. Да, нищо не беше качил такива голи снимки. Има нещо по-интересно, което да ви покажем. Типично морски снимки на хора, които си почиват. Семейна почивка, прекрасно изглеждат всички. Но господин Байрактарски, понеже знае колко така сме хапливи с... Господин Стаменов знае колко сме хапливи с господин Байрактарски. Няма да му простим, да. Че няма да му простим, той е много предвидлив човек, не може да му се отрече. И в аванс на нашето предаване, вижте какво ни изпрати той. Здравейте, Методи Байрактарски и Марията Димитрова. Много се извинявам, че днес не мога да бъда в студиото на неудобните, понеже се намирам в стария град на Несебър и пия кафенце в момента. Нямате си представа колко ми е болно, че не мога да бъда на работа в офиса на неудобните. Но до слушка до българските политици ще се опитам сега пред камера да превърна в обществена кауза личните си корисни интереси. Мислите ли, че ми е хубаво тук в Несебър? Мислите ли да ме еде жерата по тия плажове? Против, аз го правя, за да подпомогна българската икономика, да се развива българския туризъм, българското Черноморие да бъде топ от да топ. Затова съм тук. Иначе, ако питате, изобщо не ми се идваше на море, изобщо не ми се ходеше на море, но го правя не за себе си, не за това да пия кафенце на стария град на Себър, аз да подпомогна българската икономика. Правя го за вас, за обществото. Ставам за политик. Лек ден от мене. Благодаря ви, че все пак, като ме няма, има кой да ме замести. Така че, да му простим ли сега или не? Или да го почваме? Аз съм вече раздвоена. Тък му викам да го почваме, да го насолим така хубаво, че нали, отиде биси към шика, отиде си там на морето. Ама да, от друга страна, виж как се мъчи, бе. Да, той защо да, не му е лесно. Трудно виж, му е. Трудно и, му е. Не знам, да му завиждаме ли сега, защото той все пак е за две малки деца на море. Нали си срещаш, че все едно не е на море? Абе, остави това с децата, ма на тази жега, на това слънце, гледа какви температури са, да. Той не се диша. Направо, мен е така, съвестно ми става, мъчно ми става. Какво правиш, бе? Може ли такова нещо, бе? На тази жега. А трябва да пия студени бири. Шегата на страна, Веско, приятно изкарване на теб и цялото семейство на морето. Напълно ти извинение от отсъствието, защото всеки човек има право да си почине, още повече хора, които работят така. Шефе, обичам те. Цяло година не се подмазвай, бе. Не мога да не се подмазвам. Шефе, обожавам те. Ма той, това не е море от любов. Ние ходим на удобните. Чакай, ще кажа една тайна. Аз като му се уважам, като му казвам господин Стаменов, как се викам господар Стаменов? Така ли? Да. Ти се чувстваш като слуганек си. Имаш нужда някой да те покровителства. Да. Имаше си специално наименование за заболяване, но сега не мога да се сетя точно как се казва. Ще кажеш на болен. Не бе, просто, да, добре. Винаги съм смисъл, че съм просто крези мата. Така, това предаване очевидно и за нашите зрители вече ще бъде малко по-забавно и малко по-различно от всяко друго предаване. Да, защото е 40, защото господин Байрактарски. Изнесохме му 40 на предаването. Господин Стаменов, много съжалявам. Веско, бе, върни се, бе, не мога ни издържа. Господар Стаменов, съжалявам, че не сте тук да го изнесеме заедно, тази източка да направим. Ти си го моля ли си, аз ще трябва си хода от мизо. Супер ми е удобно. Добре, продължаваме напред по една много сериозна тема.
която е поредната причина да извиним отсъствието на господин Стаменов, който въпреки, че е на море, въпреки, че е със семейството си и е в отпуск, той все пак не е забравил нашето предаване и подготвил една много интересна тема, един експеримент, който ще стартира от нашето предаване, от днешния брой. Господин Стаменов се е заел отново с тежката тема, която коментираме от няколко предавания насам, а именно ясновиците, които масово се рекламират от телевизии, вестници, интернет, Фейсбук вече. Той успява да се свърже с един такъв. Сега ще видим началото на неговия експеримент и той ще ви разкаже малко повече за това как ще протече. След това отново се връщате тук. За съжаление, аз и Беректарски все още ще сме тук, няма да сме на морето и ще трябва да слушате глупостите до края на предаването. Уважаеми зрители на Неудобните, на Топ Преса ТВ и на всички фейсбук маняци. В този епизод на моята инцидентно създадена рубрика от Упор с Веселин Стаменов ще направим един социален експеримент. Уважаема Мариета, съжалявам, че не го правя при тебе заедно в офиса на Неудобните, правя го в моят любим офис, моето работно място, защото преди малко получихме един интересен сигнал, който според мен ще даде яснота за това как примерно може да се прави бизнес по Фейсбук, но бизнес с човешката надежда, наша любима тема, с човешката наивност според мен или пък с някакви свръхестествени паранормални явления и способности на един човек. По Фейсбук получих лично аз сигнал за присъствието на един Великия Николай ясновидец, или в момент ще си ползвам Жокер, за да бъда максимално точен. Той гастролира във Фейсбук, казва се ясновидец Николай. Ясновидец Николай. За всички зрители на Неудобните, на Топ Преса ще покажа неговият Фейсбук профил. Забележете втори профил. Втори профил защо? Защото, както сами пише администратора на ясновидец Николай, който се намира явно базиран в Велико Търново. Здравейте, приятели, поради голям интерес към ясновидец Николай направихме и втори профил, който за всички вас, вашите въпроси, като другия профил, вече сме достигнали лимита от 5000 приятели. 5000 приятели има ясновидец Николай, явно много доволни хора има от него. Извиняваме се за всички, на които не сме отговорили веднага. Моля ви, бъдете търпеливи. Публикацията за всички, които имат нужда от информация как да се свържат с нас. Можем да ви приемем в офиса в град Велико Търново или да изпратите такса по банков път и да работим от разстояние. Ние ще ви запишем в час удобен за вас разговор по телефона. Няма ограничения за въпросите, които ще ни зададете. Може да питате за всичко, което ви интересува и ние ще ви помогнем. Единственото и само единственото, което имаме желание, волята да бъде изцяло ваша. Работим само с записване, работим и с чужбина. Работим, благодарим за отделеното време, слънчев и смехен ден на всички. Амин, пожелават администраторите на ясновидец Николай. При една малка справка във Фейсбук ще видите, че за него има много шум от Фейсбук профили, които имат около 10 до 15 приятели. За някои това наподобява така наречените тролове, за други са напълно, не можем да гарантираме, са напълно реални и живи хора. Но сега предлагам, заедно с всички зрители на Неудобните и на рубриката ми от Упор, да позвониме на телефона на ясновидец Николай и да пробваме неговите телепатични способности. Неговите свръхестествени способности. Но понеже сме жълти журналисти, долни мръсни ракетьори и всякакъв вид такава падналата маса на журналистиката, аз предлагам да го направя малко по-интригански, малко по-гнусно, като за всички знаете, че аз съм Веселин Стаменов. Тези, които не вярват, че аз съм Веселин Стаменов, могат да го докажат, да се легитимирам, да се свържат с мен, ще го направя. Понеже не искам да ми заснемат личните данни по лична карта пред камера. Но аз съм Веселин Стаменов. Предлагам обаче да се представя с друго име и с проблем, който на практика в моят живот не съществува. Дайте да си измислим едно име, с което аз да се представя и да видим дали той ще ме познае, като си запиша час. Как предлагате, предлагам оператор да ми каже как да се казвам? Иван. Иван, добре. Петков. Иван Петков, окей, записвам си новата ми самоличност. Иван Петков.
Но понеже съм и малко коректен, предлагам да съм от град Гоце, може би, защото се налага плащане, предлагам да съм си от град Гоце Делчев, защото офиса ми, работното място се намира тук, в любимия ми роден град Гоце Делчев. И сега ще напълно лайв, без предупреждение, ще позваниме на феноменалният, за сега не успорваме, феноменалният ясновидец Николай. 0887 533 248. Може би не е дал 5000 лева и в момента това е продуктово позициониране, но да видим какво ще се случи. Ще дам телефона поблизо до мене и вече съм Иван Петков от Гоце Делчев. Ало, добър ден. Добър ден. Обажда се Иван Петков от град Гоце Делчев. Искам да се свържа с ясновидеца Николай. Да, се откажете. Ами, за мен е удоволствие, така взех вашия телефон от Фейсбук. Да, слушам. Имам някакви лични дързания, как да стане да се консултирам с вас? Каква е процедурата? Ами, процедурата е следната. Напишете ми едно съобщение. Така? Приятели ли сме с вас? Не, аз в втори профил се опитвам да ви бъда приятел. Да. Ами, при нас, значи, таксата за гледане е 20 лева. Така? Изпращате си таксата. Да. Паждате се, че сте изпратили. Даваме ви час, когато ви е удобен на вас. И каквото искате, питате, естествено, ще га само да и в рамките на допустимото. Да не ме питате за глупости, както има някой ме пита, даже че ми ще дойде на среща, няма ли да дойде? Не, аз не мога да пътувам. Нещо съществено, нали? Аз се обаждам от другия край на България, от град Гоце Делчев, имам си лични дързани. Напълно ви разбирам, няма проблем, не се притеснявайте. Ние работиме и от дистанция, дистанционно работиме, и от място работиме, няма никакъв проблем. Тоест аз имам няколко въпроса, в тия 20 лева влизат ли? Да бе, човек, да бе, нямаш никакъв проблем, да. Ама едните са от личен характер, малко, а другите са от професионален, така. Искам... Значение има, няма никакво значение, бе, човек, не са причиняваме. Добре, от... Каквото ми са предали, защото трябва да знаете и нещо друго, аз предавам информацията, която ми са предали от тидите ми, които ме ръководят. Разбирате ли ме правилно? Да. Ами вижте, човек трябва да опитва, Да, напълно ми разбирам. Да. Няма значение дали са от личен характер или са професионален характер. Да. Няма никакво значение. А откъде мога да взема банковата сметка? А добре, не можем ли да ги пратите по иконта тия пари? Абе, човек, защо не ги пратиш по това, бе? Да. Не по иконта, по иконта не ми са хори, чак по иконта. Много ми е далеко, бе, човек. Ами, защото не разбирам, бе, човек, аз съм обикновен човек, тия банки, тия такова, нит ги знам, нит къде ще ида, какво ще търся. Чакай се, по Western Union не можеш ли да пратиш? По кое? Да, по Western Union, да, ще ги спратим, да. Да. Имам един приятел, той там праща по чужбина, ще ми ги прати, да. Да, бе, човек, таксата за 20 лева е 40 стотинки. Де, няма проблем. Не става дума на... На това на кажи го да на печатеч. Аз вече съм мъртъв. Да ти ги праща остатък е 20 стотинки, тук е 4 стотинки, доколко знам. Таксата ни е нещо, кое да е какво да е. Да. А значи сега като платя парите, да ви звънна и да ви кажа, че съм ги платил и да ви... Как да стане? Значи, изпращате паричките, звънвате ми, ми казвате имената си, казвате, изпратих парите. Разбираме се кога ви е удобно, а по кое време ви е удобно, нали? Даваме, разбираме се за един час, звънвате ми и почваме да разговаряме. Да, забарайте, да.
ние започваме да разговаряме, няма никакъв проблем. Добре, добре, добре. Значи като пусна парите, пак ще звънна на този номер. Да ви дам, аз трябва да ви кажа имената си и номера на телефона. Ами номера го имам, 0887532248. Да. А имената ми са Николай Стефан Гуников. Това достатъчно ли е? Ами достатъчно е, казват имената, номера, бъдели вече. Казват, че е имената. Да, имената, казват и номера на телефона, няма никакъв проблем. Добре, добре. Здрав Филипо Търно, казват и здрав Филипо Търно, няма никакъв проблем. Окей, добре, като ги пратиш се обадя. Да, вече, прасти, важно се, няма никакъв проблем, който иска си питаш, не се представя. Окей, окей, благодаря за сега, довиждане за сега. Довиждане, приятна вечер. Чао, чао. Чао, чао. Както се видя този човек, не знам как го мислим този човек, но той не можа да разпознае, че се обажда човек с чужда самоличност. Може би сега не са се активирали висшите сили. Вижте, уважаеми зрители, неудобните. Аз не съм скептичен. Аз искам да повярвам в тия чудеса. И така, това е само част. Аз искам да повярвам, искам да бъда част от окултния живот на хората в България. Искам да вярвам, че ясновидец Николай е реален ясновидец. Затова. Това е само първи епизод на нашия експеримент. Предстои плащане на символичната такса от 20 лева и някакви и 40 стотинки, назначаване на час и след това пророкуването. Затова не изпускайте неудобните, следете епизода. Епизода, условно съм го кръстил, окултно, ясновидец Николай. Нека да видим каква е силата на студията Николай. Силно се надявам, че той ще познае всичко на Иван Петков или ще ме разобличи, че аз съм един мръсен, долен, жълт, отвратителен ракечовски журналист, интригант, който се представя за някой друг. Ако бъда разкрит, обещавам да си посипя главата с пепел от трици. Благодаря ви, че ме изгледахте и очаквайте продължението на окултно с ясновидец Николай и поставеното лице Иван Петков. Това беше от мене. Довиждане. Методи, какво да кажем? Темата наистина е много сериозна, защото това се злоупотребява много за пореден път. Това доказва само колко сме прости ние хората, доверявайки се на подобни хора. А лошото е, че наистина има хора, които това им е последната надежда. Да. И разчитат, и те чакат нещо да се случи. Чудо, и си дават си парите, реално. Дават си ги там. Ние ще видим цялото развитие на тази ситуация, защото това е само начало, това е първа част. Господин Стаменов подготви и следващите части, където вече се вижда реалното развитие. Ще видим какви предсказания му е направил този ясновидец, който така помага, лекува, нали, според собствените му думи през социалната мрежа, където е заребил, Веско каза, около 5000 приятели в единия профил и в другия. Да. А думите са му такива, че абе няма проблем, бе, човек. Дай човек, няма проблем, дай парите 20 лева и лекувам те от всичко. Да, ама Веско си, Методи си, Веско. Може да ми кажеш Веско, няма проблем. Да. Виждаш ли, че хората все пак обаче Подлъгват се, защото за тях това е, така, хора, които са изгубили надеждата, за тях това е последния начин да намерят някаква надежда. И този ясновидец обаче, за разлика от много други, които до момента, нали, познаваме тяхната работа, тези имат доста повече пари, този се е съобразил с икономическата ситуация в страната, да. И иска само по 20 лева, който все пак, да, по-моему поне не краде толкова много, но все пак краде от хората, краде от надеждата на хората, което... Той може би за това има толкова много приятели и толкова го търсят. Защото, абсолютно. Ако, нали, ако друг ти каже... 5000 човека по 20 лева, да, какви пари, да, са сериозни? Това си е бизнес, господин Байрактарски. Вие нямате ли някакви бизнес, способности? Който, да, аз имам и спокойно мога да си направя един такъв профил. Аз съм медиум, между другото. Нека така да пишем, да. Така ли, я да видя? Ето. Еми добре, можеш да ми предскажеш тогава някакви неща, да ми кажеш, да ми познаеш. На какво искаш? Не мога на карти, мога и... Материалите се обада на високо импулсен телефон или можеш тук така да ми кажеш? Значи можем да се обадиш на нормален телефон, но трябва да ми направиш вноска в банката.
Добре, може ли като за колежка така сега да направим един експеримент тук пред нашите зрители, ето ще направим реклама през неудобните, знаеш колко хора ни гледат. Покажи си способности, тя ще каже, да, господин Берактарски и всичко познава, дайте да му по 20 лева и да, той ще ви гледа. Искаш ли така? Мога да се набера, нали? Може, все пак трябва да трябва им получи. Добре, ще те набера, къде ти е телефон? Знаеш ми, ми трябва да стана, си го взема. Еми, айде, господин Берактарски. Не ли неудобно така неудобните да ставаме? Неудобно е, то, всичко да е неудобно, нашата програма. Трябва ли да се гледаме или може в гръб така без да ме виждаш, ще се съсредоточиш по-добре? Ами не знам. Айде ще се обърна. Ще ми завъртиш гръб. Да. А как трябва да се обръщам към теб, като те търся, като ви сте велики гадателю, как? Добре, велики гадателю. Как да не забравя? Ще чакам да ми звъннеш. Добре, господин Берактарски. Телефона му е на вибрация, вие няма да чуете, защото все пак снимаме. Ало? Ало, ало, добър ден. Добър ден. Великият гадател търся. Аз съм. Кажете, какво ви интересува? Ами, много неща ме интересуват, но на първо място така да искам да ви кажа, нали, да проверя вашите способности, все пак дали вие сте истински гадател. Имате някакви съмнения към мен ли, госпожо? Ами не, извинявайте, аз не искам да ви обидя гадателя, ама много такива гадатели има в мрежата и аз трябва да съм сигурна. Кажете ми... Искате ли да ви докажа? Да, докажете. Вие сте жена? Да. Пуши. Жена. И ми се обадихте току-що, нали? Да. Какво повече искате да ви доказвам? Да, вие сте истински гадател. Добре, какво ще ми предскажете за бъдещето, за моето семейство? Първо искам да ви кажа, че зад гърба ви стои един много хубав човек. Така това със сигурност да го знаете. Да. Много интересно, с коя буква започва името му? Човека зад гърба ви започва с буквата М. Страхотен човек. Да. За вашето семейство, какво да ви кажа? Имате деца, нали? Да. Имате деца, нали? Имам, да. Ето, видяхте ли? Да. Друго, трябва ли да ви доказвам още? Ма за децата кажете нещо. Аз, нали, интересувам се децата, как ще са? Децата ходят ли на детска ли на училище? Ходят. Ходят, нали? Ходят. Ето, видяхте ли, че ходят? Да. Еми, ходят. Разбира се. Ама... Имате мъж, нали? Имам, да. И той ходи на работа. Ходи, да. Е, това е хубав мъж. Той ходи на работа. Така е, да. И взима заплата. Взима, да. Е, това е мъж. Нали? Значи имате мъж, който ходи на работа и взима заплата. Да. Еми, какво повече да доказвам? Аз не знам. Пари ще преведете ли на сметката? Ще ви преведа. Чакайте за малко, само да питам. Чакайте човек. Какво да чакам? 20 лева искам на сметката. Да, ще ви преведа и повече. Ама кажете ми, изгубих мъж. Губа способности. Мъжът ми, заверява ли ми? Моля ви. Изгубих способности. 20 лева. Да, ще ви ги дам, добре. Какво мъжът ви? Изневерява ли ми? Да. С кого? То кой мъж не изневерява? Добре, да с кого ми изневерява моя мъж? Надявам се да не е с друг мъж. 20 лева, че губа способности, губи ми се, обхвата ми се губи. Не ви чувам, ало? Нямам джоба, но откъде да извада 20 лева? Моля? Откъде да извада 20 лева сега? Да. По-късно ще ти ги дам. И ти реклама ще ми направиш. Нали идеята да се види, че взимам пари? Еми добре да е. Това ли беше гаданието? Методи, знаеш кое е лошото? Не. Знаеш кое е лошото цялата ситуация? Че всеки може да го направи. Че всеки гадател като теб, разбира се, е с такива качества, като твоите, на великия гадател. Всеки само, може. Че хората продължават да вярват по някакъв начин и да дадат... Мариета, има болни хора. Има хора, които са болни от рак и медицината са им казали, че им остават 3 месеца. Ронините се опитват... Чакат да стане някакво чудо. Опитват се да свържат с такива с гадатели, да. С лечители. И в крайна сметка парите отиват на едно място при един човек, който е много велик гадател. И в крайна сметка човека пак си отива. Така е, само че... Не знам, за мен е... Аз не мога да си обясня, Методи, какъв човек трябва да си, за да правиш това нещо. За да лъжиш хората по този начин. Беден, гаден българин. Е, не може всички да ги квалифицираме по този начин, но... Не, идеята ми, защото ако кажа цигани паналисти, сещаш какво стане. Бедни хора, те и това са бедни хора, и шарлатаните са бедни хора, стигнали са до това, ти не знам дали гледа, всъщност гледала си го, някакъв събираше пари за Селена Гомес. Да. Това е такава идиотщина. Да, за внучката му, която се оказа Селена Гомес, детска снимка на Селена Гомес. Най-лошото в цялото, ако погледнем по-глобално на проблема, е това, че държавата не прави нищо в тази посока. Ама какво да направи? Няма закон. Коя държава? Къде е държавата? Е, това е въпросът, Методи, защото ако имахме такова законодателство, каквото има във всяка нормална правова държава,
такива хора щяха да понасят санкции. Когато те се санкционират веднъж, два пъти или понесат някакво по-тежко наказание в последствие, аз съм сигурна, че тяхната кариера щеше да приключи много по-бързо. А в момента виждаме така сериозен прираст на хора, които просто не им се работи. За мен това са хора, които наистина не им се работи нищо друго. За какво трябва да отидат да работят 8 часа днес за 400 лева, при положение, че те могат да ги изкарат по телефона, манипулирайки другите, лъжейки. Да. И няма кой да ги накаже. Те знаят, че те не подлежат на санкция, че няма кой да дойде да им каже: вие сега дължите глоба на държавата, защото вие сте излагали толкова много хора, взели сте пари от тях, трябва да върнете явно парите. На никой не му се работи пък да следи тези неща във Фейсбук, де се случват. Ама не само във Фейсбук, но той те случват с национална телевизия. Като место. Да, да. И, те в телевизията, да, се появяват. Същото е. Така че и в телевизиите ги пускат, защото те си плащат, за да ги пускат там. Да. Говорят с хората по телефона. Те си купуват ефирното време. Да. А повярвайте ми, скъпи зрители, че тези гадатели, които виждате по телевизията, за които четете, на които се обаждате, познават точно толкова, колкото позна и господин Байрактарски. Аз познах доста неща, де. Да, да. Имаш мъж, който работи, който иска, ти си жена, нали? Това са неща, да, които аз ги познах все пак. Да, ти ги познах все пак и ние все пак се познавам доста време, така че да, това са реалните способности на останалите, разбираш ли? Така потече ни реалния разговор и само дето, нали, аз не дадох 20 лена на господин Байрактарски. Не ти даде в ефир, после си ги дадеш. Но, да, но господин Стаменов е човека, който даде 20 лева. Изпратил ги, имаме снимка на, да, изпращането на парите. Да. Тоест, преба се. Да, сема, за да докаже на едни хора, че всъщност този човек ги манипулира и ги лъжи. И може би той ще направи едно огромно добро с това, защото той ще покаже на всички, не 5000 приятели на този ясновидец, че той всъщност не е никакъв ясновидец, няма никакви способности. Мислиш ли, че по този начин, показвайки, че те са шарлатани, че има хора, които ще кажат, нали, ние видяхме, че той е такъв. Да. Силно се надяваме той да има поне, трима-четирима да спасим от това нещо, да, пак е нещо, защото промените започват от един човек, така или иначе. Така че, ако успеем да убедим един, двама, трима, те ще го предадат нататък и смятам, че все някога ще се научим, че проблемите имат решения, но тези решения не се крият в ясновидските способности на някой шарлатанин, който е решил да ви... Добре, и все пак да научаваме чисто зрителите. Имаш ли ти познати такива хора, които наистина лекуват, познават? Няма такива методи, аз не вярвам, аз не ходя при такива. Аз дори да има, вероятно може да има някакви сили, някой да има реално някакви способности. Аз съм човек практик, който не би отишъл и ще кажа защо, защото дори да човека срещу мен да има реални способности и да може да ми каже какво е бъдещето, аз не смятам, че трябва да го знам предварително. Да. Съдбата на всеки е такава каквато е и той трябва да се сблъска с нещата, които му предстоят в точния момент. Аз не искам да знам предварително нито какво хубаво, нито какво лошо ми предстои, защото човешката природа е такава, нашия живот е такъв, че трябва в движение да се справим с това, което... Ако е трябвало да знаем какво ни предстои, вероятно всички ще да се родим с по една книжка, в която са ни написани нещата, които да, опътванията, които ни предстои и как да се справим с това, така че не бих отишла. Аз съм ходил при една, тя е много известна, доказана в Дупница, няма да казвам имена. Хубавото е и това, че тя е истинска, тя не взима пари. Тя взима едното лепче, което трябва да го фърши, тя да го настъпи там, за да мине тоя лек или там каквото. Да. Жената се занимава с много неща прави, предсказва. Ами тя ми предсказва преди 15 години неща, които наистина след време ми се случиха. И аз повече не съм ходил да ми гледа, точно за това, защото не искам да знам какво ще става. Но ето ти жена, която наистина познава нещата и неща, които наистина се случиха след време с мене и неща, които вървейки към нея, аз казвам на майка ми нещо, което тя, седейки, тя казва, ти неща си ги сбил в главата, защото дори свършиш в ковчег или в затвора. Да. Това става просто още, имаше такива едни хубави момчета с дебели вратове и просто жената ме предупреди да не се занимавам с тези неща и аз наистина спрях и тогава се занимавам само с законни неща, уважаеми зрители. Да, ти така изглеждаш, че не мислям с кълни неща. Те, хората ти вярват. Да, така е. Аз на хората казвам, ако не могат да преценят, аз защото така близо тебе. Така изглеждаш. Уважаема госпожо журналистки, ще ви споделя нещо, което ми се случи наскоро в Сандански по време на фестивала BG Music Festival. Значи, почнахме с мрят любов, сега сме в искрени личности. Кажете, колега Байрактарски, ще поделете си има. Нали, има едно табло.
И да. Застават разни звезди. И аз винаги гледам да снимам така, че между тях и говорителката да има логото на Топ Прес. Задавайки до мен някакъв, нали, фотографи, разни штракат и штрака. Един штракам, аз това, не е колегиално така да штракаш пред мен. Моля, аз съм от Топ Прес, я бе, не те зашлева. Мрлю! Не говори той на мене. Почувствахте ли се по-добре? Разбира се, една душевна ч***. Но се извинявам, всъщност не извинявам, а това е варианта, в който... Ама не можеш ти да ми говориш така, бе, мърло? Аз да не съм журналист. Ти си уважаваш хората, бе. А какъв си? Ще уважавам хората. Какъв си ти всъщност? Мен да не ме уважават хората. Определи се сега тук какъв си, като не си журналист. Като какъв се определяте, господин Берактарски? Аз съм един гангстер, който все още не е заловен, който няма никакви провинения все още. Слушам те, да, аз съм тук, за да те разбера, за да ти помогна. Айде, вече сме психиатрия. Сега е някакво друго предаване. Това улицата. Улави. Не, виж са. Аз съм израснал пред очите на Юго-Запада. Започнах да се занимавам с музика още на 9-10 годишна възраст. Така че хората много добре знаят, че не съм добре. И така, казано, аз съм най-големия. Въобще не ме интересува кой какво ще каже за мене. Въобще не ме интересува какво ще шукат. Да. Аз съм доказал, че съм едно много яко копеле. А хапчетата така редовно ли си ги вземате? Да, сутрин не, затова се чувствам леко, така объркан. Така ли? Да. Хубаво момче, господин Берактарски, иначе хубаво момче. Не го слушате така съвсем всичко, което ви говори, защото той иначе не е лош човек. Не. Стига да ме настъпат. Да, иначе това ще гекстър. Да, страшно. Да, страшно става. Та за журналистиката така? Ест такива хора ми се налагат да работят. Виждате ли какво късто му е това? Да. Добри хората, господин Байрактарски. Да. Айде да си дойде Стамерло да се махна, че мога да плаза, значи. Така, преминаваме към следващата тема, която... Сериозна вече, край. Сериозна тема. И трябва да кажа, тя е тема на господин Байрактарски, който освен другите неща, които казва в момента, той така предложи тази тема, която е много интересна. Той като че ли е започнал кампания от неговите рубрики Безумици. Няколко пъти говореше за нередностите на пътя, няколко пъти така говори за поведението на шофьорите, което беше неадекватно. Абсолютни идиоти. Абсолютно. Да. Сега е забелязал някакъв проблем отново с пешеходните пътеки, липсата на заспали полицаи, или се казва тези съоръжения, затрудненията на децата да пресичат пред училищата. И по-специално в Струмско, което, както каза господин Стаменов, е близо доказано, до Благоевград. Да, вече е доказано. Струмско е извън картата на Благоевград. И аз даже предложих ония ден да се свика едно такова общината, да се измисли, да се избере един кмет на Струмско, това населено място до Благоевград, защото е срамота да напишеш в Google. Политик искаш да ставаш, нали? Политик. Не, защо аз? Значи написваш в Google Maps, написваш Благоевград и виждаш как града е в очертанията си, а Струмско е малко по-надолу. Но той сега говорим за безопасността на децата, моля те, комплексите после сега с Струмско, моля те. За безопасността, за безопасността на децата мога да кажа само едно нещо, че децата ни не са в безопасност. Като ставим на страна това, че повечето шофьори са и абсолютни идиоти, които въобще не се съобразяват с нито със знаци, нито с маркировки. Преди 3 години, когато синът ми започна първи клас в 6-то училище в Струмско, там нито имаше пешеходни пътеки, които да се виждат, нито имаше този заспал полицай. Поискахме, аз направих една подписка, с която исках всички родители да се подпишат, и да поискаме там да има или заспал полицай, който в крайна сметка да понамали скоростта, или да се сложи един светофар, дето, с копченцето, дето си извикваш червенкото, за да спрат. Сега, нещо, което му очуди, че родителите абсолютно безхабери и в подготвената листовки, които бях направил, от 150-200 написани номерца, се бяха подписали около 17 човека. Това е вече единия проблем. Това е липсата на гражданското общество, така, което така да се заеме с един проблем, за да го доведе до разрешаване. Там имаше такива заспали полицаи, които ги махнаха, защото не знам си защо се оказа, че те били незаконни. Но много... Всъщност намаляваха скоростта, нали така? Да. Шофьорите намаляваха преди тези издатини на пътя. За... Да, и децата можеха да минат по-спокойно, нали, да, като колата е по-бавно минавайки. Но някакъв закон пак в нашата тъпа държава се оказа, че те били незаконни. На места ги махнаха, на места ги оставиха. Сега гледам оня ден тук пред КАТ, пред второ РПУ ли се води, там не знам. Там не съм ходил аз, никога не са ме викали мене. Сега са направили нов. Защо са го направили там?
Да. Каква е целта? Там, точно там. Няма, там е промишлена зона, доколкото нам не до са предприятия. Не, знаеш ли защо е направено, може би? Защо? Защото минавайки колите бързо, то бързо е с 50, но този път полицаите карат да караш още по-бавно. Там, слизайки полицаите отгоре от техното си такова, да могат да завият. Тоест, ти ще направиш път на полицая да може да мине, най-вероятно за това. Да, казваш за тях да си го направили. Еми, за тях си го направили. Те като да. Тръгнат за квартал Струнско, трябва да завият оттам на така. Нали, обратен за бъде. Ти не знаеш какви милинки се произвеждат в квартал Струмско. Там има еврофутбол, перфектен. Това ли правят? Еми, това е, какво да правят? Не, шегата на страна, защото темата не е шега, сериозна. Не е шега. Пред доста училища положението в Благоевград е същото. Сега, говорейки в темата, не сме го обсъдили с господин Байрактарски, но ми се иска да го достегнем, защото отново става въпрос за път, за движение, за деца. Става въпрос за новата улица, която направиха в парка на Даме Голов, да, където да, аз живея. Да. Там прокараха улица, вероятно с обяснението, предстои да направим официално запитване, за да стигат хората от кооперациите новите до тях, но според мен тази улица може да стигне до първата кооперация, отдолу до следващата да има и в средата, където е самия парк и има заведения, да няма улица или поне движението да се ограничава вечер, защото там вечер се случват страшни неща. Децата играят буквално на улицата, защото те излизат от заведението, където са с родителите си. За да отидат в парка, трябва пресекат улицата или играят буквално на самата улица. Шофьорите, които минават по тази улица, са за мен крайно невъзпитани, нетолерантни и агресивни хора, които... Не знам, не мислят, че минават през парк ли, не осъзнават, че там има деца ли. Рискува се живота наистина на едни малки деца. Много ми харесва как вие журналистите описвате, когато искате да убедите някой. Те са много нетолерантни. Те са абсолютни идиоти. Те са едни марлачи, които седнал някакъв тапак от голфо, познал тая трепни и едната ръка отвънка, с едната прегнал приятелката, с другата сменя скоростите, с другата... Ужасни са, ужасни са. С колко ръце са тези хора, с които говориш? Говоря за хората с голфовете. Да. Така че ако искаш да обидиш някой шофьор, просто му кажи, че е марлач, че е тапанар, че е смотаняк. Те са много нетолерантни. Тя мама не ме е възпитала да говоря така, бе, Методи. Не, казах ти, то знаеш каква. Това е една душевна тия, просто ти е хубаво. Една госпожа, една наша приятелка, която с тебе много уважаваме, няма да й казвам името. Веско, върни се, Веско. Чуй сега. Тя знаеш какво казва. Винаги съм била и аз толерантна. Тя е жената на 70 години. Ще стане стана май. Нарочно не казвам кога, защото тя е голяма дама в Благоевград. И, не знам за кой говориш. И тя казва, аз никога не съм се позволявал такива неща. Но отскоро вика аз пожелах. Майк, вика, знаеш колко ми е хубаво. Така се прави. Така се прави. Не знам как се прави, но според мен нашите институции трябва ама малко няма да започнат ги, Мариета, да работят. Те не работят, няма като ги. Взимат заплати и аз искам да работят и си служат заплатите. Искам да поставят в ситуация на безопасност нашите деца. Пред детските градини, пред училищата, в не, парка. Няма защото утре ще осъдим някой шофьор най-лесно и той трябва да си понесе последствията, тъй като вероятно той си е купил книжката и не знае как не да кара. Не може да го осъдим. Да, даже не можем не да го осъдим в повечето да. Случаи, но защо винаги трябва да се стига до нещастен случай? Методи, с нощи на тази улица, където играе, да, играе моето дете, защото ние просто живеем там, но идват деца и от целия град. На буквално на самата улица не можеш да ги ограничиш. Колкото и да ги викаш, това са деца на по 5, 6, 7 години, които им се играе. Играха буквално на средата на улицата с една топка. Играха 10 на 12 деца. Значи, направи си сметка, ако някой се заде от завоя, карайки нали, с скорост непозволена, даже на главен път, какво ще се случи с тези деца? Значи, ние родителите трябва да сме постоянно на штрек и постоянно да охраняваме децата си. Децата ми нямат нормално детство, защото някой отново не е домислил къде да се постави път, друг не е домислил как шофира и какво застрашава. Нали, аз нямам нищо против някакви, не знам как ще прозвучи, но когато си абсолютен малолник и си решил да погазваш всички правила като шофираш, както си искаш, нали, с каквато скорост си поискаш, да, ако си решил, убий себе си, но не рискувай живота на другите, още по-малко пък на деца. Себе си, чакай сега. Ама ме той да се убиват, след като са решили да карат така, мен не ме интересува, ама дали не. Той ще дари следващия стъл. Чакай, ти поискаш да кажеш, той иди извън градско на някаква писта, там ли да кара? Еми там да кара, така ама се не, прави. Ама не се прави така, той е качил до него, иска да се покаже. Значи в края на предаването, обещавам, че нашият оператор и монтажист Тияна Петлова ще преброи
тиитканията на нецензурните думи. Е, не съм казал, ама не съм казал толкова много лоши неща, да иде. Да, на, да. На тапанари ще слагаме ли такова? Не. Ами... Аз значи, това искам да кажа, че тапанари ми звучи като така супер, нали, възвишено нещо, което казваш. И то тапанар е като гайдар и като коренетис и така нататък, нали? То тапанар. Да, ама говорим сега за войната на пътищата. Еми да, говорим и това ти казвам, че той като качил, айде п***то, да не е п***та, защото да не са много такива, той като качил на там мърва, 15 годишна, и да се направи на много голем пред нея, нали, не знам, искам и си да вярвам, че няма хора на възраст, които правят тези глупости, нали? Говорим за, пак за дечица, такива, където са взели на тата БМВ-то. Да, най-вероятно. Надявам се да са такива, да. Въпреки, че според мен има и други така по-възрастни, които избиват пък някакви комплекси на третата възраст. Което е много лошо, нали? Еми, лошо е методи. Лошо е и аз нямам нищо против всеки да се изживява психическите кризи и състояния в къщи, на тихо и спокойно място в ъгъла, но когато той застрашава моя живот, живота на детето ми, тогава вече става малко по-лично. Еми, бой с бухалки тогава и това е. Като няма... После, ама защо ги пият? Ама защо се случва агресия по пътя ми? Извинявай. Извинявай, ма, като си носа бухалка, багажник, какво да те правя? Какво да го правя? Нещастници, мръсници, майка. Не се прави и така, като господин Бертер. Според мен тук сме на различни мнения. Побоищата по пътищата, нападенията, според мен са напълно неоправдани, особено случаите, на които станахме свидетели миналата година. Методи, извинявай, нали, някакви там охранителчета. Не ти говоря, не ти говоря за някой, че... Нали, не. Говоря ти, когато някой ти застраши детето, Марията. А когато ти застраши детето, нали, може би ще му избудеш очите с ногти направо, нали? Да, на тебе бухалка не ти трябва. Ами аз нямам ногти, това ще мога да го удуша, мога да го обеса, мога да го, не знам, мога да му извадя душата. Но поне ще знаеш, че той ще получи някакво наказание. Защото той... Ама ужасна глупост. Чакай, какво беше? Убиецът съдейства на прокуратурата и затова има право присъдата му да бъде намалена. Еми, welcome to Bulgaria. Еми, да. Айде да не кажеш, че пак му прави на господин Стаменов. Искам да кажа, че благодарение на този човек аз останах да работя в, нали, заради то преса и останах в България, но следващата причина е точно беззаконието. Защото мога да си спра колата, да слезе да прибия някой и той дори да не смее да се обади на полицията за това, че после мога да го довърша. Е, затова ми харесва България. Защото ако... Виж сега, ти тук, аз ме той смятам вече в края на това предание, че някаква шизофрения развиваш. Смисъл, сега кажеш, че си тук, защото цари беззаконие, ти може си беззаконстваш колкото си искаш, да си правиш каквото си искаш. Да. Преди недоволстваш от това, че няма държава и няма закони. Последно, как се чувстваш? Хапченцата? Не става въпрос за това. Сега, виж сега. Значи, докато... Ма ти искаш да слезеш да набиеш някой и той да не се обади на полицията. Това си ми отвътре, разбираш, имам си нужда да бия някой. Еми тогава, ако има закони, ще ти е трудно да биеш някой. Искаш ли да има закони? Ама нека да се възползваме, докато ги няма, па и ние да се въз... Разбираш ли? И те повече мислят като теб. Така че, управи, нема, драги зрители. Айде да се Айде да се връщате, господин Стаменов, да продължи преданието както трябва, защото на 40-то му е маката. Да, това беше всъщност, уважаеми зрители, не знам дали трябва още нещо да кажа. В края на това предаване, освен да ви се извиня за това, че ние бяхме тук и ви занимавахме с нашите неща, нещата, които ние се вълнуваме. Извинявам се от името на колегата Бертарски. Въобще не ви се извинявам. Иначе е много добър човек, не. Обаче говори много глупости. И да знаете, че държа да ми спирате на пешеходна пътека. Като ме видите, спирате на пешеходна пътека. Това е задължително, особено на кръговото на 14-ти полк, там дето е Джеймс Балчер. Може ли бе, ама идиотщина бе? Той ще ми настъпи Ахилеса бе, представяш си каква идиотщина бе? Заобикаляте го, дали чуди се идиота, дали отпред или отзад да ме мине? Леско, ако не се върнеш, напускам, братко, това и аз напускам, чао! Не мога, занимавам се разпочи! Е, бати! Да, добре. Винаги съм смисъл, че съм просто крези мата. Тоест, пр***ба си. Пр***ба си, ама за да докаже. Почувствахте ли се по-добре? Не, разбира се, това е една душевна ч***. Да, слушам. Крези мата. Казах ти, то знаеш каква. Това е една душевна ч***, просто ти е хубаво. Май на те ти бе, иска се прави така. Той е качил п***то до него, иска да се покаже. Ти казвам, че той като качил, айде п***то, да не е п***то, защото да не са много такива. Нещастници, мръсници, майка. Айде да не кажеш, че пак му прави на господин Стаменов. Искам да кажа, айде да се Защото на 40-то му е маката. Леско, ако не се върнеш,